Защо бе? И здравейте, приятели. И здравейте, хора, това са Маскоки. Може да ходите Ама до аз мен. съм починал. Тук до мен, Левски. Какво не си почнал, бе? Виж, аз къде съм. Ба себе това идви, бе. Къде си? Ето ма. На теб, хайде. Папа, идвам. Къде си я правим неща? Не, майки. Аре, после се обиждаме. Край. Как искам да умреш да ти взема ябълката. Да, бе, да, аз няма да умирам. Не, да, ти ще кажа. Не, аз умра. Аз съм най-добрия в Майнкрафт. Най-некадърния. Не, базикам с знака е най-добрия. Зависи по какво. Дано знака да се абонира. Ще се абонирам, майка ти. Това не може. От ме вътре, бе. Кой бе? Ма ти дек си, бе. Вижте. Абе, аре бе, ти бях, бе. Ето му, бе. Това дек е от прашия на майната. Колко е бавен. Ти нямаш ли спринт, бе? Имам. Айде. Това остава дирия зад мен. Виж как да бягам. Много. Колко и в равния живот. И вече съм се научил като... не си така. Пами го взе. Ще го взема. Ти го взема, паднах. Умря. Падна ли, бе? Къде си, бе? Той е тук отгоре. Това бъдек се пише. Куки монстър куки. Ходи, бе, батата банарите сте вие, бе, както му ни научат името. Топето. Око! Ял тук. Да. Вей, как ми запечатваш това? Та пак. Ще го тупи. Михаил няма да е, аз така... Семи. Ти си там, аз копа нататък. Къде си тъпак? Топак си ми ти. Чакай, аз да се направя в кирка. Аз се направя за приялка, ес. Искаш ли си? Не можеш такова, бе. Аз имам малко чит на дозвола. Какво лъжеш, бе? Покажи ми го, айде. Тъпак. Повярвам. Ма, не, не ти повярвах и ти викам, покажи го, бе. Чакай, събера малко аз. Да, то само той си прави експи. Не, бе. На кой трябва да Ето става? да ни е къщата. Абе, на върха на планината, бе, кой ще? Неща тук, май. Ча, вие горе какво? Горе какво е по-хубаво? Добре, аз тук ще за всеки случай ще е такова убежище. Що, да, бе. То нещо, какво беше такова? Че първата вечер трябва винаги да сме... Първата вечер трябва да живеем в... Абе, Пещера? не, бе. Там, да, каквото ти го правиш това, там, твоето нещо. Аз май тъпа. Тихо. Майка ти тъпа. Тихо, бе! Опа. Чай, че бая падане ще да стане. Бая падане ще стане. Там има нещо. Там ще е къщата. Къде, бе? Ял, бе. Крафтинг тейбъл не мога да си. За какво ти е? Къде си? Тук на теб погледни отгоре. Благодаря за експита. Някакви експи ми се въртат тук. Хайде, бе. Дай да закача. Това тъпо експи тук ми се върти по главата. Я направо не дай час, ще слизам. Не, ела тук до мен. Ето то, бе. Що падаш, бе? Това не може да го веси. Аре, бе. И то папа. Иди, айде. Е тук. Кара, бе. Обубо! Човече! Не, това не е нищо. Ела. Аре, бе! Викам, че влезе навътре някъде. Там има някакво такова. Тук миничка ли виждам? Опа, да.
някъде. Светни ме. Тук Падах. при мен. Дебелък. Бати ти в така светляк. О, там мина трябва да се върне. Не е лошо. Тук ако намерим диаманти, малко... Оп, оп, айрон. Оп, няма кир. Оп, оп, няма и да имаш. Оп, 4. О, не! Абе, човек! Сега ти е бък, майките, къде си ял тук? Аз ще остава, айде. Айде, Абе! ще оставим. Айде, стига, бе. Гледай как му запечата. Стига. Така, като ми взимаш айрона. Къде отиде, бе? Намерих си още айрон. Може да го взема. Аз го изкопах вече. Още не съм. Идвам. Че тук като дойде, аз го взех. Ти на къде си, бе? Е, тук. Я съм видя. Айде, аз излизам. Аз излизам. От мината ли, бе? Да. Що? Защото е тук. От тук, бе. Остим да правя убежище. На Иван Златанов. Имам говното. Левски. О, ес! Левски излиза. Левски води с 2-0. ЦСКА. Той е единственият отбор, който му убием. Така, сега на къде? Куки Монстър ходи. Ма не знам, ма гледай някъде близко, защото после мото намеря. О, чивят, това не знам какво е, бе, бати. Огромното. Да, ма, то е по-гадно, когато е огромно, тут няма нищо. Вече намерих къде ще е къщата. Ей тук. Ще разчистим това. Точно е къща. Аре, идвам при тебе, те изкопаче. Човек, аз тук ходил. Айде, бе! Бе, чай, че ходил две. О, лава! Идвам. О, диаманти. Да. Е, след малко. Бе, доеси! Та пак доеси дърво, бе. Ух. Ето паднах. Ух. Чеки, бе, дай отида, бе, че аз пак се върнах там долу. О, аре, че тук е много хубаво. О, тук ще има Ваня. Какво ще има? Ваня. Ма, нали знаеш? Кой е, бе? Мамо, бързо скари, че съм Иван Куков и снимаме клип на Майнкрафт. Верно, Затваря, че сме Иван Куков и снимаме клип на Майнкрафт. Ще извинявате хора, обаче Иван Златанов има малко неприятни неща. Абе, то пак къде си, бе? Я отида взема дърво, че аз поня съм. Ето, бе! Копа съм едно дърво, бе! Колко? 6, 3 непреработени и едно преработено. Ще стигне. Къде си сега? То Къде си тук, отишъл, бе? то тук няма дърво. А има, бе. Ма ти горе ли си, бе? Да, бе, сега долу, бе. Чакай, я събера малко дръвцички. Че и аз се затрига вече. А за три, аз от тук ти виждам, никой не има. И аз си го виждам. Аз поставям дървета. Аре, бе! Лавцен чуден. Докато не го чупа цялото. То е 2 метра. Аз много и не видя. Оп, свърши. Лавцен чуден. Фърлям се. Бая, фърлям напред. На! Диаманти! О, лавата! Изчези оттам. Изчези, то ми сега идвам с... Аз се запечатвам лавата. Не, бе, тя ще трябва, бе! Може ти трябва, бе, по... Да убия един човек. Не! Айде, спря. Абе, тук е бати магистралата. Видяли ти? Науча, бе. О, няма факт. Аз пък имам... Яш курица. Аз ще направя каминина.
Какви камини, бе? Ти къде се намираш? Що ти стая, бе, ти? При лавата е ти. Ето и теб. Верно ли? Мен ти никнейм. Аз имам 100 колчи. Аз пък 100 айрон. Ого! Куки! Изчезни от мен, бе. Дебил. Виж ти какво намери. Ело го изкопай. Какво диамант? Айрон. Аз тук съм заобиколен от него. Колко имам? 23. Опа, ай, 24. Там имаше и вода. 25, 26, 27, 28, 29, точно 30. Уе. А не, 29, бе. Аз пък побоя, бе. Михаил има да е. Семията за Михаил. Оп, голтай. Няма кой ти го купа. Костюм. Оп, какво има тук? Още лава. Вер. Да, и не ми дава да мина. Така че ела запуши, защото на мен не ми се умира. Идвам. Оп, оп. Пак ли? Как искам да умра? Добре, да ти за нещото. Стилото си. Така, приятно. Голд! Да, бе. Да, бе. Нали това ти викам голд, бе? Ох, аз забравих па крафтинг тейбъла там за печка. Ти имаш ли кирка? Направи и печка. Ще направя спокойно. Ма то... Нямам толкова... Чакай, ще взема. Ти направи ли печка? Да, не ми бари айрон. Чакай, не бе. Да слизам надолу. Те спукай се тази гума. Тя ли спука? А? На пътя? На бургер. А, на бордюра, джаз. Няма стане в клип. И чао, приятели, това бе Каско Кимон Съркодито, го мен беше Левски. Чао!